Не се разказват приказки на облаки. Пламята никога не връща златни ябълки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Всяка секунда в живота е дар. Не с часовник и не с календар. Той се измерва с минутите, споделени с друг. Жив си ти само в минутите, споделени с друг. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който има свое място там. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който обича. Вярвам в чудеса, хората имате страни, ангели, демони, лоши, добри, и все забравяте важното, да не сте сами. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който има свое място там. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който обича. Вярвам в чудеса. Вярвам в чудеса. Аплодисменти за танцовър елит излиза при мен. Горе виждаме арт. Превъртяли сме вече добре.